да върви повече от 10 секунди. Да, тя ще прави видеозапис. Да, винаги можем да замажем, изрежем. Няма нужда, те вече не знаят достатъчно да се замазват. Или сега ще почнем с изчерпя да пребереме бит. Добре. И да почваме по същество тогава, за това, което сме се събрали, че стана късно пак. Радвам се, че сме в такъв по-голям формат. Надявам се, че сте си говорили преди това и сте обсъждали как седат нещата, какво се случва. Въпреки това ще направя едно кратко резюме. Защо днес седиме на тази маса и си говорим тези неща. Знаете всички протестите как тръгнаха. Знаете, че излезнаха стотици хиляди българи по улиците на повече от 35 града, което, за съжаление, не доведе до нещо съществено. Единственото така по-съществено, което може да смятаме, че се случи, беше подаването на оставка на кабинета на Бойко Борисов. За мен това беше бягане от отговорност и оставяне хората на улица без решение на техните проблеми. Естествено, както се очакваше, нито една от другите партии не пожела да поеме мандата и да реши проблемите на хората. Тези трохи, които те ни хвърлиха с 6% намаление на тока, днеска, докато пътувах, слушахме, че се намалява и топлофикация. Много точен момент, където вече тя излиза извън сезона. Идеално до тогава аз съм сигурен, че ще я дигна до следващия сезон на цената на топлото. Казаха, че ще разсекретяват договори, но за сега само казаха, нищо съществено не се е получило. Естествено, служебното правителство, целта му е да успокои хората, да се преберат в къщи и съответно това... Готово ли е вече? Не, изобщо не се занимавай с него. Говори си се. Ама като ми говорите и се разсейва. Да, съжалявам. Така, нищо. Беше и Бойко, така. Добре. Сега. За топлофикация. Всъщност, да, за това, което се случи. Идеята на служебното правителство естествено е да успокои хората. Намериха се пари, които ще бъдат пренасочени в социалната сфера. Може би сте разбрали, че ще пипнат леко пенсиите. На хората с по-ниски доходи ще им се дадат такива ваучери за енергийна помощ. Общо взето това ще бъдат мерките, които наистина целят потушаване на тази емоция и еуфория, която се получи в всички българи. За съжаление се получи така, че във всеки един град, предполагам, че и тук сте го усетили, принципите на властта разделя и владей се бяха задействали много сериозно. Направиха се групички. В София имаме много така сериозни проблеми, в Пловдив по същия начин, във Варна и така нататък. Бяха вкарани групички, хора поставени, които основната им цел беше да разцепат единството на хората. Протестите тръгнаха с нисходящ тренд в последните 2-3 такива, което е съвсем нормално. Нарича се протестна умора. Не може всяка седмица и всеки ден да сме на улицата и да издържиме повече от месец и половина реално, както се случиха нещата. Какво направихме ние в София? Решихме след последния протест, на който блокирахме ЖП гарата. Бяхме само 2-3 хиляди човека. Решихме следващия протест да не бъде протест, а всъщност да се събереме пред Народния театър и да говорим с хората. Направихме го в неделя, сутринта от 11 часа до 6 часа. Говорихме с така доста хора, които идваха на протестите и ни подкрепиха. Може би около 300-400 човека се събраха, за да видим какво е тяхното мнение за случващото се, как виждате нещата, какво трябва да се случи от тук насетне. Това, което усетихме в тяхното настроение, беше да се търси възможност за
влизане вътре в тази система и хора наистина доверени, на които да се разчита и да работят в името на обществото и наистина да напълнят със съдържание думата народен представител. Срещахме се с доста специалисти, политолози, социолози, търсихме наистина съвет какво да направим и как да постъпим от тук нататък, защото знаехме, че следващия протест, който организираме, едва ли ще събере повече от 1000 човека. В цяла България. Не в цяла България, в София конкретно. Ние на фона на нашите 15. Така си мислим. Да, имаме доста такива протести и ние, където полицията и журналистите са били повече от нас. Доста сериозен стаж сме понатрупали от горе-долу 2-3 години маршируваме по улиците на София, така че не ни плашат тези неща. Въпросът е да има ефект. Единственият шанс да вкараме хора вътре в системата беше да използваме партия мандатоносител. В случая няма време да се прави нова партия и съответно тя да бъде регистрирана за въпросните избори. Намерихме такава, която отвори листите и всъщност дава възможност на всеки един не всеки един, ами на всеки един град сам да кандидатира и да издигне своите народни представители. Тоест сега, като сме тук в Стара Загора, реално този град и региона има възможността отдолу нагоре да издигне хората, които да влезнат в листите. Вече дали ще влезнат в парламента, това ще го разберем след 12 май. Днеска партията мандатоносител беше регистрирана официално. За 3 дни успяхме да съберем 8800 подписа, от които валидни се оказаха 7138. За да се регистрираме, ни трябваха точно 7000, така че смея да твърда, че дори и малко партии биха могли за 3 дни да се мобилизират и да направят това, което направиха хората от протестите. Не визирам само София, защото имаше подписи от цялата страна. Дори от чужбина, от Лондон имаме 400 подписи изпратени от нашите брати и сестри, които поради една или друга причина са принудени да живеят извън България. Понеже не знам дали блазей, но за съжаление е нещо тъжно. Аз лично приемам като кауза да върнем хората в България. Или после като. Ще да питай. Питай. Кой е учредител на тази партия с празните листи? Стефан Пеев се казва. Той е председател на партията. Партията е регистрирана още 89-та година направена. И във времето тя е била част от, някога е била, тези хора вътре са били част от СДС, но са разцепили. Мисля, много малка партия, тя не повече от, според мен, от 10 човека, ако има общо цялата страна. Добре, на нас каква е гаранцията? Друг въпрос. Мисля, на мен това нищо не ми говори. Извинявай, ще прекъсвам, но са ми далечните работи. Каква е гаранцията, че в един даден момент тия хора няма почнат да налагат натиск върху хората, които са избрани? Няма как това да ще ги изберем ние. Тоест ние ще ги изберем. В смисъл, ние ще ги изберем, а тя партията си е тяхна. Ние ще им запълним листите, в един момент те казват, това си е нашата партия, вие си гледате работа, ние ще правим каквото си знаем. И по някакъв начин, все пак нека си говорим, реално ние живеем в мутренска държава. Какво им пречи те да наложат някакъв натиск чрез, по заобиколен от закона начин върху тия хора? Когато депутатите са издигнати от места, т.е. си станала депутатка от Стара Загора, той няма как да те задължи да изпълняваш неговата повеля. Той става. Така че, ако наистина има тази опасност, тя е реална, обаче ако се стигне до там, първо този човек ще бъде публично, трябва да бъде публично линчуван според мен. И след това в тези порицан, като порицан, линчуван. Извинявам се. Значи трябва да сходим се търсим да събъртим теб. Това не е лошко си идея. Няма законов метод, по който ти вътре да ги контролираш и това. Значи моя цялата идея се обезмисля. Защо? Защото аз ми да му натроша канчето, ще му закопчият. Може да взема... Смисъл, идеята наистина е много готина. Да го направим, да излучим някакви хора, да направим тази партия, хората да гласуват, да я изберат. В един момент на тази партия, даже и да не е публично оповестено по някакъв начин, да им се наложи натиск. Дали чрез подкупи, защото всеки е гладен.
дали по някакъв начин, по какъвто и да било на тия хора им се налага натиск и картината почва да се върти 23 години пак също нещо. Ами другия вариант е да заминем за чужбина и да кажем тук нещо не става. Все пак тази партия разбираше мандатоносителя, може да окаже влияние само до изборите. След изборите никой не казва, че тази партия са ползва. Все пак. Това се движение гражданска контрол, нали? Да. Значи Това е смисъл в процеса на... Да, това е нещо много съществено, което не казахме. Сега ние като поради една или друга причина станахме лица поне в София на протестите. Аз, Ангел и Янко няма да се кандидатираме, няма да влизаме в листи. Ние ще останем отвън и ще направим това движение граждански контрол, което тясно ще взаимодейства с въпросната партия. И трябва да намериме наистина да направим една симбиоза между хората, които евентуално могат да влезнат вътре и уличния натиск, за да има смисъл от него и за да мога да се прекара една идея, ти вътре трябва да имаш човек, който да поеме дори един, ами ако имаш проекто закон в дадена сфера, трябва да има някой да го поеме. В момента тези проекто закони трябва да се поемат от партиите на статуквото, естествено, които защитават съвсем други позиции, финансови лобита и така нататък. Тоест българския гражданин вътре не е представен. Същото е, че и тези хора, които влезнат вътре, те трябва да оказват контролна функция, те трябва да изкарват информация какво се случва в това народно събрание. Само да довършим, може ли да не се прекъсвам? Мисля, ще кажем всички, довършвам и говорим. Може да говориш силно да те чуваме. Не чуваш ли ти? Не се чува, да. Те ни чуват, зато и от 2 часа дига така. Та идеята на тези хора вътре ще бъде, освен да бъдат проводник на обществото, и тук вече говорим за създаването на тези обществени съвети, които естествено няма да бъдат само на национално ниво, ще бъдат и към общините и кметствата на градовете. Разбирам, че тук вие много добре се справяте с кметството и така добре си взаимодействате, или поне аз с такова впечатление съм останал. Ами трябва да се оплашат. Идеята е, че хората, които останат отвън, тяхната основна... отпаднаха от дневния ред. Основната им задача е да създадат така желаните обществени съвети, които да дадат възможност на хората, които поради една или друга причина до момента не са допускани до институциите, защото не са били удобни, да имат възможността да докажат своите експертни позиции, своите експертни мнения в един така по-широк обществен дебат, понеже подготвяме и интернет платформа, на която ще се случват тези неща. Идеята е всеки един от вас да може да влезне и да види, примерно в сектора енергетика, какво се дебатира, какви са предложенията и в един даден момент дори да ги гласува онлайн. Тези обществени съвети трябва да излизат с решения, които съответно да бъдат поети от тези народни представители, които евентуално да влезнат в следващия парламент. Също така, обратната връзка, какво се случва в парламента, какво се гласува, има ли нещо, което нарушава обществения интерес. Това трябва да излиза отвън и наистина да има една такава симбиоза с хората вътре и обществото отвън. Това звучи много утопично. Може би. Моля? Аз от кога съм дигнала да кажа? Може ли да кажа? Да. Аз питам вашата идея за тази среща, тази обществена, каква е? Защо дойдохте? За да се видим да поговорим с хората. Защото миналата седмица, когато дойдохме да говорим с всички тях, вие бяхте една група от 4 човека. Защото беше тайно. Вие, когато сте тръгнали от София, не сте се обадили да кажете, че тръгвате, искат срещат с всички хора. На кой не сме се обадили и кой ги покани тези хора? За предната неделя говоря за предната. Ама вие сте хората, които по един или друг начин... Не можем за 15 минути предната неделя да се организираме. Ама деси на теб ти се обадиха и те питаха и ти каза, срещата е тайна. Ти не се обаждай там. Що? Ама така беше. Що? Какво ще стане? Чакай, Ива. Чакай. Какво ще стане? Ще опреде на подяне. Не съм. Значи, както Йордан успя да ви организира в момента толкова много хора, така и вие по миналия път сте им чекче. Ще прехвърля кремините отвън и ще се спре.
Вие търсите ли? Да. Да. Чакай и слушай. В Питай, колко няма часа? да тя ми В колко часа вие се обадихте, че искате среща с нас? Към 6, 5, 6, Не когато мога тръгнахме. не мога да се сета, но се обадихме, смисъл. Когато тръгнахме от София. Вярно това нещо. Как да не Бяхме бяхме? събота или неделя? Неделя. Когато Неделя. тръгнахме от София, Неделя. Вие за какво се обадихте? В събота беше среща, в неделя беше протест. Не, значи в не, значи, Не може да се. не, чакай тук. Когато се скараме за Така, дайте да Миналата върнем. седмица имахме среща не те за интернет. Така, дайте да почнем от начало. Значи, миналата седмица имаше две срещи в Стара Загора. Първата среща беше в събота, а втората беше в неделя. И само да обясня. Сега изчакай, аз говоря. Така, в събота срещата... че среща е тайна Така. и не ме мога присъства. Така, в събота срещата беше организирана от Янко. Слушам. Срещата беше организирана по инициатива на Янко. Защото имаше недоразумение. Събраха се хората от Съм да стигаме държа. повече хора от страната, не от Стара Загора. А в неделя ние имахме среща с човека, който прави тази интернет платформа, за която спомена Дончо. Понеже и той е от Стара Загора. Да, този човек, който работят за Миглена Конева и който на другия ден двамата бяха при мен. И Симеон, и това момче, където беше по-кроткото, което не ми кръщеше цяла вечер вкъщи, ги извиках в къщи на другия ден. И много добре ми е ясно, че и на тях им е ясно, че аз знам, че работят за Конева. Те не си го крият. Изобщо не ме А вие притеснява. разчитате на тези хора. Така, само да обясня на всички, понеже беше ясно, че това ще се случва тук и тези скандали се случват. Тези хора нямат нищо общо с протестите. Никога не са казвали, че са част от протестите. Те имат интернет платформа, която предлагат да се ползва. Интернет платформа, през която да се правят тези обществени обсъждания. Която се изработва от ноември месец. Добре, аз може ли да питам нещо? Не съвсем кратко искам да питам нещо. Искам да питам и вас и тях. Защо срещата е била от тях? Съгласна съм, питай ги тях. Защо срещата е била от тях? Така, когато дойдохме да говорим тук с тях... За заплахите. Чакайте малко. Чакай до заплахите ще има. Които са отправили към госпожа Канева. Така, когато дойдохме... Аз сигурно съм си мълчи. Ти мълчи. Ти дебати, какво правиш? Карам се в момента, не виждаш. Мога ли да ви помоля? Все пак смятам, че не сме... Точно. Може да, благодаря. Колкото силно, толкова. Достатъчно силно говориш. Така. Когато дойдох... Бихте ли мокнали, бе? Мокни най-накрая. Може да ви знае в пустата. Значи, когато дойдохме да говорим в Стара Загора, се видяхме с човека и му се обадихме и се обадихме на нея като човек, който, понеже контакта беше с тях, аз с вас не се познавам, никой не сме се виждали и казахме, така или че дайте да ви запознаеме, за да може да си говорите. А не, защото човека от Стара Загора прави тази платформа, аз не виждам нищо лошо да се познава с хората от тук. Мисля, би било редно, нали? Ако е грешно, моля някой да каже. И понеже имахме... Първо не се обадихте на нея, Янко се обади на Димитър, нали да уточним на точно на кой Окей, се обади. има ли значение кой на кой се обадил? Да, има значение. Добре, Янко се обадил на Димитър. Дали ще се обади Янко или аз, го приеми, че едно и също. Искам да разберат хората точно кой на кого се е обадил, защото тук стават конфликти. Така. Ама добре, вие сте на местно ниво и вие трябва да седнете и се съберете и тези срещи и без нас. Не, вие сте си в Стара Загора, аз не мога да кажа. Не, на местно ниво си. Не, вижте хора, вие ако не сте едини, ние как да ви обединим? Няма как да стане това. Моля? Ние ви разделяме, защо? Добре, как ви разделихме тук? Ама защото е така, не е отговор, аргументирай си, казваш. Да, разбира се. Да, естествено. Дебат се тръгнала да водиш, така ли? Успокой се. Аз тръгвам да водя дебат с тех, не Добре, успокой се, чакай тръгна. Моля те, дръж малко. В момента, той самия колко пъти е звънял на Янко. Мен не ме интересува дали е звънял на Янко, на Ангел или на Доншо, на който е. Вие тримата трябва си едно. Както и да е. Той 100 пъти му звъня първо да иска номера. Ние се бяхме събрали по случайност. Не сме знали, че вие ще идвате. И той звъни да каже, че вие влизате в града, а не, че вие тръгвате от София. Много се извинявам.
Значи, ако Данчо днес е имал 3 часа на разположение, за да организира тия хора, ние не сме имали същото време. Добре. И аз към това нещо да Окей, то се записва даже, така че се чуваш. В смисъл, после ще го пуснем и в интернет. Добре. Янко имаше ангажимента, сега мога ли аз да кажа нещо? Да. Благодаря ти. Имаше 2 часа, защото среща продължи първата 2 часа. Въпросът е, след това, дори и да сме били в този тесен кръг, вие може ли да се съберете и да си разкажете какво сме говорили? Сега, когато отидахме, когато се когато бяхме, за да е ясно какво стана, искахме да запознаем, ние не ви познаваме вас, с Данчо по друга линия се намерихме. Не ви познавахме, контактуваме Янко и няма значение с кой контактува, с Димитър или с Драган. Янко се обади и решихме тези хора да ги запознаем. Когато отидахме да им представим идеята за тази интернет платформа, госпожата, която излезна, се държеше ехидно и каза: аха, ясно, вие сте тук, за да ми наредите листата. При което беше абсолютна глупост, защото ние не дойдохме някой да реди листа, ние нямахме още подписи, за да редиме листи, говорихме за интернет платформа, затова бяхме дошли с Дончо до Стара Загора. След което преминахме го и този етап, стана въпрос вече за листата и госпожата ги беше наредила. Тебе, така. Аз никъде не съм наредила. Добре, тя каза, че това са хората, които тя иска да бъдат в листата. Така ли беше? Така ли беше? Да или не? Да или не? Скурцата! Той е филян. Така, точно така. Ти казваш, че пътуваш и аз говорих с тебе и те убеждавам, че трябва да останеш. Така. И когато по време на разговора стигнахме до един интересен момент, в който госпожата се чудеше дали трябва да застава начело на листата или не. Така. Въпросната госпожа каза, че много се колебае дали да оглавява листата, тя била много известна, но се притеснявала и така нататък. Аз си казах, че е по-добре да поеме ангажимента, т.е. моралния ангажимент да не оглавява листата, както го направихме ние. Така ли беше? Така ли беше? Слушайте, моля ви се. Това нещо в неделя, защо не го казах? Искам да го изслушам. Защо не го казах? Това е канева да ми се реди от първия ден. Данчо, тя го каза като пример, просто не че... Какъв пример слага мене си за депутат водач на листата, пример? Данчо. Той е кратки от нас. Данчо, чакай. Каквито присъстващи, вие сте си агитка, бе, човек. Данчо, каптон. Що? Така. И само да довърша разговора. При което с въпросната госпожа влезнахме в диалог. Аз я попитах дали тя, понеже е била кандидат, понеже се занимава с бизнес, дали има някакви бизнес интереси. Момента, в който тя говори за някаква заплаха, стана въпрос за това, ако някой от тези депутати, които влезнат, ако вземат подкуп или почнат да лобират за някой, аз казах, че съм първия, който да почне да мята камъни по тях на улицата. Защото това беше въпроса, как ще отзоваваме депутатите. И как ще ги контролираме. Да, и как ще ги контролираме. Контрол реално но тя се е почувствала заплашена, че може да линчу от камъни. Ако това е заплахата... Горката. Да. По този същия въпрос. Казахте да издигнем млади, неопитни и така момчета. Не, млади и накъсани хора. Млади и неопитни, казах. Не, чакай. Само може ли да допълня за млади и неопитни? Само да кажа. Когато излизаш и казваш нещо, и поне ние това, което се стараем да правим, е да пускаме послания към хората. Първо, всички говорят за държавна сигурност и пипалата, които е пуснала и до ден днешен и ние не можем да се откачиме от тях. 35 годишния няма как да бъде свързан с държавна сигурност. Така, на този етап. Младостта, младостта не е порок, тя е възможност. За да знаете, всеки един млад народен представител има бюджет вътре, с който може да се обгради от експерти, хора с опит, хора с компетенции, които да го съветват и на базата на това той да взима съответно решение.
Така че един млад неопитен звучи много по-различно от това, което аз казах. Тоест посланието е друго. Разбрах. Това беше. Така. Аз казах, този млад човек, независимо кой да е, ако утре му предложат пари или че каза 1000-2000 на маска, да няма ги вземе. Милион. Правим тогава милион. Ма те няма са 1000-2000, повярвай. Повече. Добре, милион, две. Добре, коя е разликата, Не знам ако на дали 50 години, че няма да ги Нямаш. вземе? Ами аз това Това важи за всеки. Ще ги вземи по-вероятно. Ние сме по-шматнати. Нямаш гаранция, за нищо нямаш Аз гаранция. това исках да го попитам тогава. Той каза, ние ще ги целим с камъни. Еми да. Ама това си заслужават. Тия къде са в парламента в момента също това си заслужават. Че си смейте да ги целя. Аз не са Ма ще ги целиме и чак. Сега ще ме дърпали. Да се кара, няма кой кого ще целим, цяла да гледаме. Не, дай ги изчистиме нещата, защото има различни посоки. Чакай малко. Ако на някой му дадат пари. Ама когато е заложена някаква идея, не мога да дръпнеш 2 бона, бе, човек. Тук говорим за идея, не говорим за 2000 лева, къде ще купиш дърва за зимата. По-добре ли е, само да кажа, по-добре ли е, когато идват партиите и спускат отгоре някакви хора парашутисти, които тук в Стара Загора не познавате, или е по-добре вие да си изберете достоен човек, на който вярвате и да го сложите отпред? Такъв има ли? Човек искаше от Стара Загора да бъде Показвам, той не мине. Тази идея пропадна. Кое? Ако разсъждаваш така, Как? че на всеки може да му даде пари, нали? Да. Тогава защо се натискаме в парламента? Питат за гаранция. Гаранция не мога да дам за никой. Стара Загора само един човек искаше да влезе в тази партия. Никой не влиза в партията. Само един човек искаше да запълни листата от Стара Загора. Съжалявам много, че тази вечер ние тук пратих му във Фейсбук, че ще има такава среща. Само той единствен от всички хора на протеста. Аз предложих и Росен, предложих и Данчо, предложих и никой не искаш. Мислиш ли, че тук сега не искам никой да обидя. Нека първо да видим кой какво образование има, кой какво възможности има, за да бъде реално действащ народен представител. Не да ми се предлагат хора, дето не могат да напишат името за народни представители. Данчо, кой ти предлага хора? Аз питах си, ти знаеш... Ама аз ти казах моето мнение, аз имам кауза в Стара Загора и за няма да ти взема. Мария и тя не искаш. Питах Росен и той трябва да отие присъстващи тук хора. Чакай ми, че... Тъй, че съм бил на протеста, не значи, че трябва някой от нас. Това е идеята, хората от протеста, нали? Не, хората от градовете. Не от протеста. Не само от протеста, защо? Защото ако това се случи, ще излезе като конкурс и избират се 5 човека, за които се гласува едва ли не. Да, кой е събрал най-много. Между другото, аз от известно време не се интересувам, защото ми пуснал тема му Стара Загора. Но да питам, това за електронното гласуване вярно ли е или е просто някакъв такъв имагиниран вид? Аз мисля, кое да ли е вярно? Че ще може да се гласува по електронен път, да се отбират представители. Не, защото тя ми каза, че се пращат CV-та на някакъв имейл и от тези CV-та се подбират хората и така нататък. Значи идеята е тези, които бъдат които се кандидатират, да си изпратят CV-тата, някаква аргументация защо искат, какво се е занимавал човека, какво е защитавал. Всички тези неща да ги изложим публично в сайта и да може всеки, който влезе и види, че в Стара Загора, примерно Драганчо се е кандидатирал за народен представител в Стара Загора, че този човек е защитавал интересите на обществото по една или друга причина, той се е борил за тях или че има такова образование, такова семейство, т.е. хора с лица. Не, най-лесно е някой сега да ви пратим от София и да го сложим тук на първа линия, защото е ние може да го изберем. Това вярно ли? Да, вие си го подбирате. Не бе, човек. Ние за това идвам. Нали за това идваме? От София няма да дадат да гласуват за именно естествено. За това питам, защото нещата тук са представени по друг начин. Затова да ме чуват, нали как че не чуват? По какъв начин са представени? Извинявай, ти имаше въпрос. София са ви дошли, защото отдавна аз те прекъснах. Аз доколкото се спомням, казахте. От София дойдоха с хора, които ще са в листите на Стара Загора. Ами Данчо, ето сега и те са тук. Те са тук и ви. Тази вечер пак са с човек от Стара Загора. Не знам това момче какъв е.
Но двамата мъже, които дойдоха у нас вече, особено единият се държеше супер на За това ли момче говориш? Чакай, някой да е казал, това е вашия представител. Не казвам, че тази вечер ще с момче остава. Горе аз вечер бях с двама. Да, които правят една платформа и нямат нищо общо с тези листи. Ма той Дончо стара гаден изглеждаш, направо ти се виждат ръцата отгоре. За какво бяха двамата човека с двамата които разработват въпросната платформа? От една година. И каквото? Как ще разработиш платформа за един месец? Колко сложно е да разработиш платформа. Обичаш момента, аз говоря. Ние просто, защото не говорим с тях от една година, а с нас ще първа и се среща. Не сме се свързали преди една година. Първото, което. Преди една година се разработва тази платформа. Аз не знам от кога се разработва, аз мога да кажа от кога се познавам. Добре, от кога се познавам? Последния месец и нещо. И как се запознахте? По интернет, по Фейсбук си писах. Аз тук присъстваш с... Пак по Фейсбук. Тук присъстваш някой познава ли вам? Нас ли? Затова сме дошли. По Фейсбук сте се писали с някой? Ама знаеш ли как се случиха първи протестите? Аз не ти разбирам въпроса. Аз не мога да го разбера. Аз ти казвам, с тези хора се познаваме професионално заради тяхната работа, която вършат. Те разработват софтуер, който да може да бъде в помощ на обществото. Който може да реализира нашата идея, която имаме. Това е. И никой от тях няма да се кандидатира. Които сте всеки ден на протеста. Как не се свързахте с тях? Къде не знаете, че... Ма имахме среща в Сливен и в Габрово. Ти не знаеш ли за тази история? Тогава... Искам да кажа и за тази в Стара Загора, която беше в събота. Вие бяхте там, да не съм била там. Защо е била направена от организация, тези, които са представители на градовете, нали? Искаха да си поговорят, както ние си говорим тук. Да, искам да им кажа, че на хората. Аз не съм присъствал на среща, вие сте били. Вие разкажете. Ти не беше ли на среща или... Тогава вие разкажи, аз не съм бил. Аз бях ли? Аз гоних един човек на Миглена Кунева и се тръгнах. Ако се може би и това знаете. И какво? Който човек всеки път ви поканите на срещите. Андрей, да. Той всеки го воли от всеки. Който всеки път не мога да разбера и звънях на Янко. Първо, не дойдохте ли заедно в Сливен, защото този Андрей беше... Аз не съм в Сливен, извинявам се. Станислава беше, ти беше... Кажете, там разписахме ли декларации за това? Там разписахме декларации. Всеки трябваше да декларира, че не е партиен и така нататък. Някои си признаха и излезнаха от Сливен. Дори излезнаха с лек скандал. Да, така. Оттам нататък вече вие трябва да поемете инициативата на местно ниво и вие да организирате тези хора тук и да бъдете един силен екип. Имам предвид да кажа, че тази среща в събота, която се състоя в Стара Загора, на която вие не сте присъствали, само Янко, така, да. Е била същата като тези в Габрово и Сливен. Защото... как не? Защото среща имаше създадена ситуация. Имаше създадена ситуация, която трябваше да се реагира. Просто Стара Загора е в центъра на България. И най-лесно ще е не да кажем елате в София, а да кажем елате в Габрово, елате в Сливен. На всички, както в момента, само на Старозагорци. Не е била. Въпросът е, че хората, които са вътре, след това трябва да седнете така на масата и да предадете случващото се на другите ваши съмишленици. Ако сте съмишленици. Ние започнахме подписи да събираме. Да, обаче на другата вечер. А колко подписи дадах? Трябва да те попитам. Не сме дали. Добре, благодаря. Баба ми е събрала 60, да кажа само. Да, само баба ми е събрала. Доколко спомня на следващата вечер, вие казах, че си против създаването на тази партия. Да, след тяхната тя не е създадена, тя я взех. Или каквото и да е там. Да. Аз мога да заявя, че винаги съм бил от самото начало на протеста, казах, че съм против учредяването на такива движения и партии. И го казвам пак пред вас. Супер, добре, ние за това сме дошли, ние казваме. Но какво е това? Днеска съм за създаването, утре съм против. Вчера пак, днеска пак съм за тази партия. Само и само пишеч в листа. Чакай малко. Кой е днес за тази партия? Виж. Решаваме следно. Това идваме да си говорим. Ами тези мисля, че точно преди малко казаха хората, че вие сте се представили като хората, които искате да се пишете тези листи. Сме се представили Не. го разбирате. Така ли? Я да и пак в начало, че не мога да разбера правилно. Може ли аз да кажа? Да, може. Никога не съм била искала да бъда в партия. И трябва да ти кажа, че има и други варианти да влезеш в парламента без партия. Добре, вярвам ти. Сега няма такъв прецедент, за съжаление.
Трябва да минем през промяна. Такъв прецедент не значи, че няма. Трябва да минем през промяна на изборния кодекс, за да може, примерно, ти да бъдеш издигната от инициативен комитет. Ето, както в случая ме посочваш, ти така е Канева на срещата в неделя, каза тя е той и аз. Тя ги беше наредила. Чакай сега. Може с инициативен комитет. Може, но няма прецедент. До момента не е влезнал. Гиньо Ганев веднъж се пробва, но и тази от Варна именно. Да, нека да слушаме човек. Може да взема аз отношение. Ти сега, намирам, че този разговор малко е закъснял. И тия към ги става те разправи и може би щяха да бъдат издигнати, ако беше се провел по-рано този разговор. Нали? Всеки да изкаже своето мнение. Аз ще го кажа като не само възрастен, но и човек, който съм играл в тези игри, казвам се обикновено. Нали, аз съм секретар на Асоциацията на пенсионерите, по-рано съм бил кандидат и работи. Първо, вие познавате ли въпрос към вас, значи. Нямам нищо против. Вие казах, че 8 000 вече гласа са дадени, 7 000 и вече партията е регистрирана. Грешно ще бъде сега да отиваме да викаме те лоши те, защото свърши вече. Тя паднала... Ситуацията съществува вече, да. Но аз специално, когато са ми даде списък да ги събирам подписите, тук се събраха подписи, аз отказах да ги събирам. Защото аз лично го познавам, този човек Стефан Пеев. Тук го казвам на вас и чаках на този му такъв набитко, моля се срещима с... Аз не знае имената от телевизията, не съм се виждал. Искам да кажа някои мои неща, мои впечатления, които ги зная, нали? Просто да ви помогна. Нали? Стефан Пеев го знае още от 2008 година, в Пловдив бяхме в Гюлюметово, когато беше евроизборите, когато го издигаме, не можахме да постигнем с него, вече съм забравил, но не можахме да имаме еднакъв. Взимам аз нашия председател, той е от София, казва се Костадин Нелев, мога да ви дам на нашата българска асоциация на пенсионерите председател, мога да ви дам телефони, се свържите с него. И той ми казва, защото последна сметка ние сме ръководство, нали, ние трябва съвместно да работим, ние не можем да работим отделно. Нали, той вика, не в никой случай. Ще кажа приказка, той Ченге. Аз, например, че е бил Ченге, за мен не се знае какво Ченге е бил. Ако е бил на служба, едно пък, той ако е бил доносник, е съвсем друга работа. Изкара си документ, само да ви кажа, аз го накарах. Лично го помолих, отиде и изкара си декларация там от агенцията, че не е бил служител в Държавна сигурност. Но аз казах, че не винил. Но в момента той ми каза, той на митинги, аз съм участвал в митинги, когато бяха на гадки прави ние пенсионерите на Александър, днес съм бил страшно радия в Кевоне и той е бил пъден от там, нещо парични работи и вие имате ли, аз просто въпитам, нали, вие имате ли някакви информации за това, защото ви сега, други ден ще почне, тя още не е почнала кампанията, други ден ще почне, тези журналисти, те стои се занимават, те ще почнат да нищат, значи всичките партии, кой иначе какъв е, какво е, разбираш ли, тук има опасност неговото име да даде отражение върху листите, които се издигнат от протестиращите. Нали? Въпреки, че аз тук с вас бих желал да поспоря дали е най-правилната позиция, тук вече е теоретически въпрос, това е принципен въпрос. Дали трябваше протестиращи да участват в изборите или не. Тук вече е, той е късан този разговор да го приказвам, то свърши вече, тя е регистрирана и други си ги направи. Тъй като ние минахме по този път, казвам ви го от опит, нали, ние пенсионерите минахме, имахме и партия, имахме той. И когато ние се заблуждавахме, правихме митинги тук, когато ние се заблуждавахме, разбираше, че ние зад нас стоят пенсионерци, когато дойде в изборите, че за нас никой начин не пуска глас. Защото всеки пенсионер, всеки друг протестиращ си има партия, аз се опасявам от това нещо, казвам, че го откровено, нали. Аз няма намерение да ставам кандидат, нито пък да бъда някакъв, разбираш, аз ще ви помагам, за това ще им казва на тях. Но аз се опасявам, че други ден, когато тази голямата листа влезе там и трябва всеки да избира, кой ще намери тази партия демократическа гражданска инициатива. Знам го, той преди да е бил Топаджиев, нали, много добре съм запознат с тези неща. Кой ще намери за да драска, дъл ще бъде тази 10, дъл ще бъде Митко, той няма никакво значение, кой ще бъде на първо, нали? Но става дума, че по принцип, значи, никой няма да е такова. И учи други да тази идея протестиращи, дето да браха една много голяма скорост, нали, да не могат да влезат, нали, и да се обхълтат тук, що гласували 20, 30, 50 души. Аз съм го преживял това нещо. Казвам, тук от личен опит. Аз 3 пъти съм бил кандидат за народния представител, 2 пъти за съветник, правихме 15 митинга, значи, на Алана тук. Лъжехме се, мамехме се, откровено ви говоря, разбираш ли? И в последния момент взехме да ги броим бюлетините, за нас никой, тъй като тези старите партии, ние не говорим за тях.
най-големите омразните неща, които караха България да ги реже, ние най-малко отиваме тя. А те скроиха този номер. Извинявам се, не го обиждам, не казвам, че вие сте подвеждани или пък сте купени, нямам такива виждания, но мисълта ми, че те много хитро прокараха това нещо протестиращи да влезат в някоя партия, дават граждански квоти, нали, тъй, само да го разсеят. Ви го казахте правилно, нали, че да се умъртви и голямо начин напрежение, което се създаде. Но ми се струва, че тези изборите се изиграха много добре играта, карайки там Орлов мост и освобождение, нали, чета по вестниците, нали, всичките значи се втурнаха да влизат в властта. Трудно се влиза във власт, момчета, казвам ви го най-откровено, трудно се влиза във власт. Трябва да се добиеш авторитет, трябва да имаш гражданско отношение, трябва да се направи на някому нещо, което да тръгне за тебе. Един Чаплазов, благодаря. Дайте да слушаме и другите, че много да, добре бе, не сега, добре, аз искам да довърши. Да да го кажа. Да, добре, представям, аз съм дисциплиниран човек. Не знам, какво е проблем. Сега ли да почнем? Да отговаряме ли или? Нека отговорим, но все пак човек доста дълго. И доста логично се разказва. Да, Стефан Пеев още в момента, в който обявихме коя партия мандатоносител сме избрали, журналистите го подхванаха. Вече може би става колко повече от седмица минали? Четвъртък? Не, няма още седмица. Значи 4-5 дни те изкараха всичко, което намерих. Уви, не успяха да изкарат нещо, което тотално да очерни и да смаже идеята. Стефан Пеев направи един жест, който според мен е така достоен за уважение. Каза, че той няма да се кандидатира и ще даде наистина път на младите, на други хора. Стефан Пеев е на 75 години, ако не се лъжа. Човека е един от създателите на Русинския комитет. Цял живот